Добро утро, прекрасни хора! Да, само ние хората си мислим, че можем да финтираме енергиите на Вселената и че можем да заблудим проявлението на това, което се случва в живота си. Какво имам предвид? Нашия вътрешен монолог. Ние, човеците, отдаваме прекалено голямо значение на думите, които изричаме. И прекалено малко значение на това, което се случва в нас във вътрешен план. Мислим си, че да бъдеш положително настроен към света означава просто да говориш едни красиви думи. Обаче има нещо вътре във всеки един от нас. И това е оня вътрешен живот, който ние живеем във вътрешен план. Вътре в нас, непрекъснато всяка една секунда, разбира се, освен когато спим, дори и там, разбира се, е малко по-различен начин, тече вътрешен монолог. Ти непрекъснато общуваш, коментираш, наблюдаваш някакви неща, задаваш си въпроси, отговаряш си мислено. Непрекъснато във вътрешен план тече един вътрешен монолог. Този вътрешен монолог е изключително ключов за всичко това, което се случва в живота ти. С този ключов монолог ти не можеш да финтираш енергиите на Вселената. Да, ти казваш едно, обаче вътрешният ти монолог говори съвсем други неща. Казва за един човек колко е прекрасен, вътрешният ти монолог обаче говори за този човек абсолютно коренно противоположно полюсни неща. Кое е онова, което Вселената отчита? Не са твоите думи, а са твоите мисли, вярвания и чувства. И ето тук е много важен ключа да си дадеш сметка колко важен е този вътрешен монолог. Вътрешният монолог е онова, което вибрираш, с което вибрираш навън към света и онова, на базата на което привличаш толкова много неща. Той е този, който създава твоите мисли, чувства и вярвания. Твой вътрешен монолог. И ако хората могат да излъжат хората чрез думите, които говорят, не можеш да излъжеш Вселената. Ако видиш един човек, който говори прекрасни неща, обаче живота му не е много хубав, ще си дадеш сметка, че има някаква дисхармония в този човек. И такива хора можеш да откриеш много. Наблюдавай живота на човека, защото той е проявление на вътрешния му свят. И това е много важно нещо. Но нещо, което можеш да направиш за себе си и нещо, което те така подканям да направиш за себе си през тази седмица, е следното. Започни да наблюдаваш твоя вътрешен монолог. Започни да наблюдаваш и да изследваш какво се случва във вътрешния ти свят, какво се случва във вътрешния ти живот, какви са нещата, които коментираш мислено вътре в себе си. Ето това е онова, което ти влияе. Ето това са нещата, които привличат в твой живот още и още неща, които всъщност създават живота ти. Затова казваме, че нашите мисли, вярвания, чувства всъщност с системата, която привлича към нас всичко това, което имаш в живота си. Така че, вземи на сериозно онова, което се случва във вътрешен план. Да, понякога се налага да казваш неща, които не мислиш, но наблюдавай какъв е монолога, който тече вътре в теб. Какви са нещата, които реално ти мислиш за хора, случки, неща и събития. И когато малко по малко станеш наблюдател, не критикувай, не дей да се опитваш да лъжеш дори самия себе си. Бъди много искрен със себе си, защото това упражнение ще ти помогне да осъзнаеш много неща. Бъди искрен със себе си и просто бъди в следващите няколко дни само наблюдател. Опитай се да бъдеш само свидетел на това, което се случва във вътрешен план. Защото всяка отровна мисъл, която минава през теб, независимо дали ти я вербализираш, независимо дали я вадиш навън към света,
всяка отровна мисъл, която минава през ума ти, независимо дали обсъждаш, коментираш, критикуваш във вътрешен план, без да вербализираш с думички. Всяка отровна мисъл трови самия теб и собствения ти живот. Всяка отровна мисъл се превръща в отрова за самия теб. Така че насърчавам те да посвети следващите няколко дни нищо повече, само наблюдавай вътрешния си монолог. Бъди много искрен със себе си. Изследвай го. Виж какъв е той. Бъди откровен. Дори когато мислите са негативни, не се намесвай на първо време. После ще ти кажа какво да направим. Не се намесвай в този вътрешен монолог. Само го изследвай. За да бъдеш силен, за да можеш да променяш себе си, а през себе си да промениш и света, ти трябва първо да си много искрен със самия теб. Първо да познаваш вътрешния си свят, вътрешния си живот, вътрешния си монолог, да познаваш естеството на онова, което се случва вътре в теб. Това си самия ти. Самия ти не си вербализацията, думите и нещата, които казваш и говориш. Самия ти си вътрешния ти живот и свят. Така че наблюдавай, без да критикуваш. Бъди достатъчно откровен със себе си. Наблюдавай, изследвай. Виж какви са нещата, които си мислиш. Виж по какъв начин отреагираш на света. Виж какви са твоите светоусещания за всичко това, което се случва около теб. Просто наблюдавай. Бъди наблюдател. Без да коригираш, без да съдиш сам себе си, без да се критикуваш сам себе си. Бъди само наблюдател, защото онова, което ще откриеш, ще ти даде безкрайно много информация, на която ще стъпим, за да продължим напред след това, за да започнем да градим. На първо време осъзнай естеството на вътрешния ти свят. Пожелавам ти днес да имаш красиви мисли, защото красивите мисли ще привлекат в живота ти още красиви неща, за които да мислиш. И ти напомням, понякога забравяш, но това е съвсем нормално. Напомням ти, че живота е истински прекрасен, магичен и дъгичен. И нека такъв да бъде днешният ти ден. Прекрасен, магичен и дъгичен. Вълшебна седмица ти пожелавам и само наблюдавай. Бъди изследовател, бъди наблюдател. Нищо повече. До скоро! Чао-чао!